čega ti? Davaj, davaj, ma da me znaš čim okom te kosmi se. Kad će bitne na dan? Ko kad go promene se? Samo ritam i bolna su project simfonija mi daj. I što sjetiš rivota ironija. Znaje 12 je prsta brat protiv kupca i kraj. Za kep je sa kultura da praja rapa nama ko je popo naj. С бате енчо, да не съм пъвък или някакъв женчо. Като повечето тето бръмчат модерните. Да взема да им дам сутиени, да ходят по барчета по схеми. Но оставям на страна, защото това са съвсем различни теми. Рапа е за хора, на които им извира от душата. Като го слушаш да цениш, да разбереш как стоят нещата. Има си време и място за критики. Ако имаш нещо против нас, ела ни го кажи. Ако можеш да ми говориш, да принима ебе. Защото пред него това вкарва водиците, хижбете развалява да ги говоря. На капела ще вкарва фристайли, защото съм го пак отново направих са. Не мога с тоя бавлия флоу да спра върху този бърз бит. Защото го пак ще ти вляза с тоя русиски шит. Разбит оставаш ти на земята, защото си тъп буклук. Нищо не може да направиш срещу мене. Идва ми това в ръдете и чук ще ти набия в главата. Защото си тъп като гвозда и в стената. Ще бъдеш забит и след това картина на тебе ще закачаш. Като си тъпа физиономия, чуваш ли какво ти говоря бе брат? В накоцото тук гардероба загани се като чорап. Виж колко много чифтове, като тебе убити стоят отдолу бе. Глупако, нищо не можеш да ми кажеш на мене бе. Не очаквам уважение, нито някакъв вид респект. Просто зад микрофона се явявам като underground поет. Който иска да слуша, който не иска здраве да е. Също не ми трябват коментари от заблудени овце. Дето само плет една на друга в своето стадо. Влизам на този бит, помитам ги като торнадо. Нищо друго просто не ми остана да направя. Ще ви помета и за всички ви ще забравя. Няко да стане, остапам в реалността. Всяка минала кофти случка зарязвам зад гърба. А за бъдещето нито се чуря, нито се мая. Така или иначе за всеки от нас един и същ е края. Няко да стане, остапам в реалността. Всяка минала кофти случка зарязвам зад гърба. И за бъдещето нито се чуря, нито се мая. Така или иначе за всеки от нас един и същ е края. Какво да говоря, какво да проповядвам. Шибани фалшификати закусвам и обядвам. Нямам пистолети да се вкарвам в филми, да ги стрелям и гърмя. Аз авторски хип-хоп в дебрите на рапа ще ги потопя. След като се наспя, отварям очи, пускам бита, започвам да редя. Понякога по цели нощи не мога да се спра, защото все пак тая музика тече ми в кръвта. Настръхвам флоуа като залепне, направо ми е майка. Ще патне един шамар и ще я готнеща с маркалка. При повечето зомбита картинката е жалка. Мога да бъда да въртяни като пучица малка. Мога да им гърбя кеша, както да взема от някакво малко дете близалка. Честно, а после възирам и оставям сира пе безизвестно. Русе Дарксайд. Русе е Дарксайд, тъмната страна. Слушат в момента камбаните, направени за погребения. Ние не сме на бока на сатаната творения. Иначе нямаше да има на земята толкова извращения. Ей, шизофрения ли ме тресе? Не знам какво е, но психически не съм добре. Затова искам колкото се може повече битове да изливам емоциите негативни. Щото иначе ще продължавам да върша злините, бе момче. Поредния специално за мен създарен ти да кълъчок. С тея лури звуци 12 така до карба до шок. А на мене ми бликат и бликат, бликат бисери, бисери. А тея дето бликат и бликат съседна и крали са ми. Просто не мога да спра да нарежам, да сипам, да срибам, да слагам. Защото съм MC, което не говори с морето, а с дуна в реката. Като отидеме там на панелите от фристайл, заболявате главата. Аз съм уличен рападжия, уличен фристайладжия. И не ми пука кой
мисли, нашите тракове за фумия. Просто изливам я да си чрез микрофон, щото много маймуни накацаха, чупем шиберния клон. Йо-хо-хо, и поредния галон се отваря да полеем победата наша. Стоим отстрани и се хилим на поредната бълъжка каша. Стоим отстрани и се хилим на поредната бълъжка каша. Хората като ме видят казват наркоман, бил съм, защото съм и солен и очите са червил съм. Аз билици по много да бъргам, обичам и покрай тях дебели големи масури да свивам. А ти усети субруталията и гледай си в поята, а не на другите чинията. Давай на харабията, не ме е беше те смажа, даже да ме започна с килията. Тръгнали някакви бълъци касури да ми намират, а когато ме видят като малки ученички се насират. Хората като мене като черно на метало ви покриват, топката ви скриват, направо ви прибират в малкия си джоб, а аз в шипания гроб ще се легна с хип-хоп. Хип-хоп, хип-хоп. Ха-ха. Тихо разказана история. 6 сутринта, пиян до козирката. Бях на 18 години, кедле ще ме слушаше главата. Бащата беше на път, болницата майка ми. Не знам какво ме прехвана, но ми трябваха спешно пари. За това бързо маскирах се без нищо да обмислям. Обух си кецовете до кварталната будка да претичам. И с ножа в ръка на продавачката започнах да викам, започнах да и викам. Давай кинците, бързо, бързо, давай кинците. А тя може да писка, паник бутона да натиска. Аз хабер си нямах, че сумата е толкова ниска. Затова болните заплахи продължих, но стана много напечено и тъмното се скрих. Първо спря някакъв с бус, после някакъв с кола. Но не ме интересуваше, трябваше ми спешно пара. Трябваше ми спешно жива пара, бро. Направо не знам какво, направо не знам какво правя там. Не знам защо съм толкова тъп, малък глупав пиян, хулиган, усрам. Глупо си да правя, не мога да спра, обаче го пак ще взривя, защото отново ритъма на фриковете в главата разбери еби се, защото не струва, че можеш да правиш нещата, които правя аз. За това по-добре скри се във вас, шибан гарен педерас. Тъмното излиза човек, където въобще не го слуша главата. На тази брутална продукция изсипвам думите с килбата. Убито в рапа са първобитни, изпращам ги в пещерата. Толкова съм влюбен в културата, в хип-хопа. И не ми пука какви говорят, защото дъската ми хлопа. Опа, какво останате мами, не са дури. Искате да смучите май нашите оригинални чучури. А не ме интересува, вадете веднага да пушиме масури. Няма значение дали в ОСВ или в Пури. Както и да е, искам на момента да се спретнеме. Някакво брутално рап партенце. Брутално рап партенце. Черният дроп вече почва да ме боли, но не може да ми попречи рим и да нареждам, бро. Во ме гледаш, знам, че сме атрактивни. След като се напием, разбием, напушим и зашием погледа. Раздаваме генгста рап като подаръци за Коледа. Който не ни понася, може да си паща полета. За където и да е, само да не е при нас. В ушите ти моя глас и на 12-те е пръста лудия бас в захлас. Не знам дали оставаш те трака, ако не ще те газим, както би те сгазил влака. Криминални образи, всичките на едно място събрани. Някои пияни, някои надрани, но всички хулигани. Битието ми ме научи да бъда корав, доста психо. Не ме е без мнението, чужди на всички ви казвам тихо.
поне с теб пръста, брат, върти по всеки край. За кеп и за културата правят. Поне с теб пръста, брат, върти по всеки край. За кеп и за културата правят рапа. Може се пашне, може да идваш тука. Защото не струваш, не можеш да купуваш нашия рап никога. Няма да можеш да го намериш, понеже идва масото, ще се взривят. Ние не продаваме, нито пък издаваме. Само се разбиваме и с рими зарибяваме. Качваме понякога в шивани интернет. Не сте пръста, брат, се смеряли, може се пашне, може да идваш тука. Защото не струваш, не можеш да купуваш нашия рап никога. Не продаваме, нито пък издаваме. Само се разбиваме и с рими зарибяваме. Качваме понякога в шибане интернета. Няма качество, яко глупак, но ти с мене не можеш да се ебаваш. Откъде се взебе? Откъде се взебе? Откъде се взебе? А? Откъде? Откъде се взебе? А? Откъде? Откъде се взебе? А? Откъде? Какво си мислиш, че може да направиш ти? Какво си мислиш, че може да направиш ти? Ти си... Откъде се взебе? Какво си мислиш, че... Откъде се взебе? Какво си мислиш, че... Откъде се взебе? А? Откъде? Какво си мислиш, че може да направиш ти? Ти си тъпо копеле, за това устата се затвори. Какво си мислиш, че може да направиш ти? Ти си тъпо копеле, за това устата се затвори. Постарам само и ни същи работи. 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 Какво си мислиш, че може да направиш ти? Ти си тъпо копеле, за това устата се затвори. Защото не струваш, не можеш да купуваш нашия рап никога. Няма да можеш да го намериш, понеже идва масото, ще се взривят. Не продаваме, нито пък издаваме. Само се разбиваме и с рими зарибяваме. Качваме понякога в шибане интернет. Откъде се взебе? Пайлер. Откъде се взебе? Пайлер. Откъде се взебе? Пайлер. Откъде се взебе? Пайлер. Пайлер, майлерата. Пайлер. Пайлер, майлерата. Ам слаби Трифонов. Хичаме ебе, щото ей това е брато. Няма. Пайлер, майлерата. Ам слаби Трифонов. Хичаме ебе, щото ей това е брато. Няма. Пайлер, майлерата. Ам слаби Трифонов. Хичаме ебе, щото брат бати бъквука. Пайлер, майлерата. Ам слаби Трифонов. Хичаме ебе, защото ей това е бати бъквука. Пайлер, майлерата, ам слаби Трифонов. Хичаме ебе, защото ей това е бати бъквука. Няма. Пайлер, майлерата, ам слаби Трифонов. Се смеряли, може се пашне, може да идваш тука. Защото звука може и да е гаден. Няма качество, яко глупак, но ти с мене не можеш да се е. Не сте пръста, брат. Се смеряли, може се пашне, може да идваш тука. Защото звука може и да е гаден. Няма качество, яко, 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 глупак, но ти с мене не можеш да се е баваш. Няма минус. Чакай. Проекта Репрезент Демос. След известно количество берикос ви вкарваме рими, така че да стигнете до рап овердоз. Проекта Репрезент Демос. След известно количество берикос ви вкарваме рими, така че да стигнете до рап овердоз. Проекта Репрезент Демос. След известно количество бири и кос ви вкарваме рими, така че да стигнете до рап овердоз. Проекта Репрезент Демос. След известно количество бири и кос ви вкарваме рими, така че да стигнете до рап овердоз.
Мозъкът ти е като току-що оплутена яйцеклетка. Още не е родила ти за рапа, си тръгнал да ми държиш сметка. Реди още от времето, когато си записваше на касетка. Затова не приемам съвети от поредната марионетка. Под достоинството ми е да се занимавам с безличници. Нямаш ти собствени дял, просто поредните зависници. В играта на живота вие сте като скитници. Аз съм героя, който сразява за стрими всички противници. Отново чупя лимитите абсолютно по всички параграфи. Угаврям те до сълзи, защото се срапа много с гафи. Чудя се до кога ще продължаваш да живееш в заблуда. И до кога очите си ще отваряш само по принуда. Разбивам те с римата луда, за мене не изчерпаема руда. Отхапвам ти главата като хищна баракуда. Гледай зад микрофона как избухвам като пиратка. Не можеш да се измъкнеш от тази брутална лирическа хватка. Ако не можеш да запомниш толкова много, просто носи си тетрадка. Но римите ми за те поставят завинаги загадка. Бита те праща в комоцио като срок доза от OG Crush. Ако ми вадиш чифт усмици, аз пак те бия с Royal Flush. Ще ти го кажа само веднъж, ако имаш респект, оставаш. Противен случай ще бъде, ако много бързо се изпаряваш. Знай, купе от ако, че сме брутални като Хитлер. Правим 10 бала трус по скалата на Рихтер. 12-те пръста в рапа можеш да наричаш лидер. Ако си болян с бензин, ще те подпалим с клипер. Правим ритуали срещу вашата тъпотия, защото вкарвате римите си направо на поразия. Нашата орисия е да ви залепнат устите. По-добре не ни говорете, а си плюйте на петите. Проекта Репрезенте Мос. След известно количество вирикос ви вкарваме рими, така че да стигнете до Rap Overdose. Yeah, Zoo Project. Zoo Project. И без масури и без бира, аноним ще ви провокира. Без сези или тура ще се разбира. Кой ще отнесе шибаната римова сектира? Щото аноним, кой да подсече, сам си избира. Zoo, Zoo Project създаде този бит за рап детонация, рап атракция, рап акция. Да се насерат глезовците, станали сензация. Чакащи овация, подлежащи на шибена епилация. Я ги бягай тия от моя поглед, защото ще се напия. Ще се пусна по дискотеките на оглед и един по един. От един през нощта ще ги ритам чак до обед. Чудите се, що съм толкова созлобял. Мислите си, че съм се напил или надрал. Не, просто мразя някой мазен мангал или някой срещна зализан с розва тениска педал кавал. Да ми се прави на много преуспял, дори и третата си бира копелето да изпие не успял. А вече мега пиян в гащите си се насрал и разправя на турбите, че сритън ръката си държал. С такива как да се разбереш нормално, еми хващаш ги и ги забъскаш моментално или ги огавреш мега брутално. Каквото и да е копеле, важното е да е фатално, защото стигнели се до такова недоразумение. Ситуацията просто няма друго решение и трябва да се стигне до прилично заключение. Затова превръщаш ги в кърваво творение. Шибания Русе град може да види всякакви индивиди. Повечето са толкова след, че дори не се усещат, като някой ги обиди. Така наречени от мен мозъчни инвалиди. Тук всичко е базирано на чалга основи. Чуят ли за дерби чалга парти, всички са готови. Дискотеки пълни са с оскъдно облечени млади дами, с путки наподобяващи рездани ями. Ебах ти брадата, ебах ти тъшака. Цяла седмица събирали стотинки от закуски. Отиват да се кълчат и чакат някой да ги черпи уиски. От която и страна да погледнеш, нещата са същите. В този свят оцеляват уж могъщите, а те са възделините на парите. Хартийките, които управляват на хората съдбите. От тях не можете да се покриете, не можете да се спасите, защото изчезвате те, изчезва щастието и почват се брадите. Безработицата докарва до имиграция извън страната, защото целият свят върти се около парата. Тя бяга от джоб на джоб и озобава се в ръката на някой целодебно башко за нея роб. Zoo Project. Zoo Project, Zoo Project.
Ето го име, берето, кочината на прасето, свечето, съдбачето, около братлето. Идва при нас прибирани, за да може да се напълни портмонето. Да го докат го бабоченге, майти се мрехва, ниво ще го безготвя, защото няма да му позволя да ме прибере. Съдя пръза куката, която за човек не ме признава. Съдя пръза куката, която не осъзнава, че софа отреде пръз директно в лицето му показва. Не отричам, че се намират карабийски полицаи, но дивер се посета са на джутни комплексари. Излизат от другата и пушат само нерв цигари, бете се в устата, униформени твари. И центъра да схожат се по двама, що за ръчички не се хванат, образяват си, че престъпниците лавят, но се заблуждават. Мислите се, че летите в шибаните небеса, защото носите пагони на шибаните си рамена. Или изрезе шкат от лявата страна. Нищо не правите, никого не спасявате. И на никого за нищо никога не вярвате. На дилерите и изпушихте им саските, на богаташите взехте им пачките. Но ще си останете откърени и нещастни, защото в тежки ситуации сте безучастни. Единственото, което можете е да се хилите и пияници в изтрезвителното да прибирате. Много интересни случаи, свързани с корупция в МВР-то, се развиват министерството на вътрешните работи. Дори и парламента в състезание по измама разбиват, безкрупулно приемат всякакви банкноти, мислейки, че никой нищо не е забелязва и че всичко върви по ноти. Но аз ще ви габра винаги като ви видя, и дори да ме щупите от бой, ще измисля нещо, с което да ви убия, защото към никого нямате човешко отношение. Единствено шибано и гадно държание, това ченгета кръча към вас, моето послание. Да, моето послание, моето послание, моето послание за тъпите ченгета, тъпи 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 ченгета, тъпи, тъпи, тъпи ченгета. Ебати хейта. Лицето съм за шала, доказан в играта. Сори си я божа, няма какво да чакам, направо ще те сложа. Завързан за търпото, останал си по кожа. Не спираш ти да цивриш, аз сядам в моята ложа. Разбираш ли ме бе, чуваш ли ме бе, с моите газета, хич не сме добре. Мене ме е бе, ти си супер зле. Ако се наложи, ще ти спретнем покушени е. Качука на главата, сявам аз респект. 9 мм ми е личния протект. Тежен генста шит, русински проект. След лудия куплет, останал си с дефект. Вече разбрах, че главата ти само слойна е пълна. Вместо да говоря с теб, предпочитам да те гръмна. Като семкаш не покълна, във вашата шиба напочва. След това ви чакам всичките на ставка очна. Много съм отгъчен и по никакъв начин не мога да се кротна. Излязъл съм да търся плячка с пушката си ловна. Физиономията ти долна, веднага бива засечена. Главата ти бива опечена, когато римата бита е плетена. Аз съм с бойна екипировка, ти с рокличка дантелена. Душата ти бива изселена от нашата територия. С толкова тежки рими моментално те пращаме в инсомния, защото си бах ти грозния и си пълна улична измет. По-добре да може залагаш мангизи в казино Уинбет, но единственото, което ще спечелиш, са от нас шибани каври, защото си решен от всякакви истински дарби. Не се ебавай с нас, защото ще бъдеш убит в Марли. Русе кекста стил готови да предоставим, всеки който се противопостави, забите му ще извадим. Не се ли габим демозна, чепи трилър МС. Глупаци в момента вокалите ни звучат в кухите ви глави. Заеби, виждам, че топо ти стана, защото се съблече. Ще те бия на дама и не се сърди човече. Нищо, че да гавря, вече ми втръсна, но продължавам с лирика да те бръсна. Защото брат си тъповца и не струваш даже пукната пара. А претендираш с това, че рапираш, разливаш простотията си навсякъде, без да спираш. Тъп си брат, като турски сериал. И вониш повече от усрания разпорен анал. Ти бе пред блока с лъпетите да играеш федербал. Чао, чао, ау, чао, да, ама ау, да, да, ау, чао, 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 ай, чао.